Ще ви показвам зад кулиси номер 2. Готова съм, за да ви кажа, че зад кулисите означава какво правим принципно ние с Бела, въпреки че тя в момента не е тук с мен. Не е в този смисъл. В момента си е вкъщи. Жива и здрава. Жива и здрава. Просто в момента тя си вкъщи и не може да дойде, защото вече беше тук. Тръгна си преди мъничко. Стави ми компютърът и за да обработвам видеото. Току-що гледах, че през телефона ми гледам, че това видео, тук ще го проверим, преди колко време? Преди 12 минути. 24 гледания. Бързо се трупат. Само това видео аз съм го лайкнала от моят телефон. Иначе всички други аз не съм ги лайквала. Само това видео, защото много бързо се натрупаха гледания. Аз съм гледала само единствено веднъж. Даже може би и толкова не съм. Въобще не си гледам видеята почти. Защото знам за какво се разправят и... Не, шегувам се, като ги обработвам. Доста време се уча да ги гледам. Не знам всяко видео за какво ми се разправя, какво се говори в него. Днес съм ви подготвила да разберете за хората, които говорят по телефона непрестанно. Подгответе се за първа демонстрация. И... Муци! Ало! Как си, Муци? Миличка, страхотна съм, а ти? Мила, знам, че си страхотна, но ти дали се чувстваш страхотно? Аз съм добре, а ти? О, да, ясно, разбрах. Да, страхотно се чувствам. Добре, за тебе. Ти какво правиш? Ами аз сега гледам едни неща в YouTube, последните ми видеа и... имам нов телефон. Се чувствам страхотно с него. Оле, Муци, като се замислих, и аз трябва да сме на моята трошка. Трябва, Муци, трябва. Да, ти какво иначе правиш в момента? Аз тук нищо. А ти? Ох, не питай. Принц Чарлз се ожени току-що. Сега той го отмятам от списък отново. О, страхотна, миличка. Айде, че тук ни вида. Ще ти се обада по-късно. Чао! Чао? Да продължа да гледам видеята. Общо за това. Втора демонстрация. Муци, какво правиш? Защо непрестанно си ръчкаш в телефона? Защо венчето ти вече е така странно? Муци, какъв ти е телефон? Какъв ти е проблема? Телефон ще я да питам. Между другото, какъв ти е телефонният номер? Слушай сега. 082. 963 823 823. Добре, звънкам ти. Идеално. Тараран. Ало, инспекция по култура на олигофренството. Обаждам се така, че си много смотана. И никакъв Муци не съм ти бат. Никакъв Муци не съм ти бате. Бум. Още дава свободно, звъня ти. Дигни ми. Тараран. Ало, кой обича да звъни на мен? Ало, аз съм принцеса Анелия. Не бях аз.
Да. Ми тъй ще е бат, тъй. Аре, чао. Фу. Ама тия просто не могат да се мирнат. Те са не ли бум-бум. Ало, как си? Да, ясно. И ще се обадя след малко. Само да довърша едно нещо. Добре. Беше много умно. Демонстрация номер 3. Трън. Ало, кажи. Ало. Ехо. Кой е на телефона? В момента върша нещо и не мога да говоря. Мути, аз съм. Ще ти кажа нещо много важно. Да. Какво има? Мути? Бързо в мола. Има едно модно престъпление. Кожените чанти са намалени от 2000 на 1000. Това е модно престъпление. Скъпотата. Мути в момента въобще не ми се занимава с тебе. Решила се обада по-късно. В момента, нали ти казах, че върши една работа и не мога да говоря в момента. Аре, чао. Аз вече съм чао. Чао. Бай от мен за сега, хора, и чао. Между другото, понеже зад колисите, може да видите какво е след, като съм работила с всички тези материали. Чао от мен и до скоро.